Днес ще се опитваме да познаеме цветовете. Както виждате, Али е с маска, така че да не виждам. Тук съм наредила цветове. Къде тук? Пред теб. Така, като тук има жълто, тук има сиво и тук е оранжевото. Да. Нека да започнем с първия молив. Сега ще ти го дам, бе. Добре. Така. Къде? Да, бе. Даваш. Така, на коя позиция слагаш? Пропусна. Това е толкова яко. Забравихме теста. Преди да сложиш някъде молив, колко пръста показвам? Два. Не виждаш. Виждаш. Гледаш. Къде? Отново. 3, 2, 1. Колко? 4. Стига де! Али! 3, 2, 1. Един. Браво, добре, този път не гледаш. Така. Моля, постави. Добре. Тук ли? Тук е кутията. Добре. Ето тук. На първа или втора позиция е това? Не знам. Ето тук го слагам на първа. Първа, добре. Давам ти ето този молив. Чакай сега да го опипам. Айде да го закъснечко сложим. Добре. И този молив, това е оранжевият. Вторият беше сив, а първият беше жълт. Не, мълчи. Трябва да се съсредоточа. Имаш един верен. Браво, сега е... Давай, не, докато не го познаеш, давай. Добре, искам да сменя втора позиция. Ти не знаеш къде. Първа позиция. 0. Добре, връщам ги. 1. И ги разменям тези две. Позна. Сега ги виж. Сега е на Дари, той път ще е с 4 цветове и най-де по-сложно. Ще се видим след малко. Отново се връщаме и сега е реда на Дари. Ето сега ще ви покажа какви цветове имаме. Оранжево, сиво, нещо като винено и жълто. Сега дали ще... Няма да ни пробваме на теста? Ето. 3. Верно ли познах? Да. Верно? Отново? Да, ето ти. Давай. 1. Не. Да ти го подам ли? Или да ти... Да, ми молива. Добре, ето, сега ти давам първия. Какъв молив е този? Молив. Ама какъв цвят? Винено. Значи... Хора, сега мислите ли, че ако тя така, както ми е показала пръси преди, докато ми ги радеше и аз не познах, сега мислите ли, че ще познава първия път? Айде да се хванем на база. Долу в коментарите. Това Да. е винено. Винено, нещо тъмно, много тъмно, Да, червено, между кафяво. Новият цвят ли? Да, това е новият Това е цвят. на втора позиция, нали? Да, на втора позиция го слагаш в момента. Дай ми да коментира. Напипат. Добре. Какъв цвят е? Оранжево. Слагам го до винено. Добре. Това какъв цвят е? Жълт. Слагам го до това. Не, всъщност няма ли да стане тъпо от дясно наляво? Тук ще го сложа. И къде е другото? Ето, ти го напипваш. Какво е това? Сиво? Да, само то остана. Така. И познай колко според теб съвпадаш. 2. 4. От първия път. Ето. Жълто, кафяво винено, оранжево. И сега с пети унд ще го играем с 5 молива имам предвид. Ще го играем до 7 или до 10 последно. Не знам, ти реши. Айде, ще в последствие. Айде. И хора, ето върнахме се. Ето я Али.
Да, дай. Дърпаме и маската малко по-надолу. Добре, айде, така. давай теста да не... Така, теста. 4. Стига, бе! Защо имам толкова голям късмет? Давай, пак. Давай. 2. Ама не е честно! Добре, ето сега даже съм се. Давай. 3. Да. Стига. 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 О, добре. Давай отново. 2. Да. Ох, Отново, докато не го познаеш. 5. Добре, айде, обръщай се. Аз ги. Така, ето как съм наредила цветовете, хора. Чакай. Това е сиво, това е жълто, това е оранжево, това е зелено и това е кафяво-виненото. Първо и даваме кафяво-виненото. На коя позиция го слагаш? Аз ще го сложа. Кажи ми първа до пета. На тето. Трета. Да, айде да го сложим по средата. Добре. Давам ти жълто. И я да видим. Поред мен си го сложила на първо. Първо. Да. Така. Зелено. Поред мен си го сложила на... Чакай да помислим. На последно, пето. Пето. Сиво. Аз на четвърто. Четвърто. И последно оранжево на второ, така ли? Ми да. Чакай, може ли да помисля? А може ли да сменя? Да. Всъщност не, така ще се остане. Нула. Ти! Тей. Добре, чакай сега. Това е жълтото. Първото е жълтото. На коя позиция искаш? На втората. Добре, после. Това ли е само помената? Чакай сега да помислим. Що ме нула не мога да, нали, я да помислим още. Да видим. Последното и искам да го сменя така. Добре. И това е. Чакай, стой. А така. Така. Еми, имаш 1, 2. Добре, значи. Сега. Да видим. Ще сменя това. Нали тук беше? Кое? Зеленото Зелено с кое? с оранжево. Това ли е само? Ми да. Само? Да. 3. Добре, значи още едно. 2. Да. Да видим. Сменям това с това. Кое е? Четвърто с пето? Да, не знам кое вече забравих. Нека да проверя само колко имаш. Стой. Да ги наглася. Имаш 1, 2. Това ще продължи цяла вечност. Добре. Значи. Малко. Значи как се тикаш масчицата? Така. Здравей. Добре. Така по-добре. Кое? Може пак да ми ги подредиш? Как съм ви подредила чакай? Да. Колко? 3. Добре. Може ли да ми подредиш на кое място съм? Зелено първо, Добре. жълто второ, оранжево трето, сиво четвърто, кафяво пето. Сменям кафяво и оранжево. Е, 2. значи аз 3 имах. Или Да, 3. Добре, значи ги връщам Да. и сивото отива на мястото на оранжевото. Сигурна ли си? То първо... Сигурна ли си? Айде казвай.
Съжалявам, Али, но 5. Аз ги закрих тук, защото имах подозрения, ама все пак... Аз не виждам. Да, бе, знам, ама вече си ги крием, така че... Да, бе, да. Значи, както можете да видите, кафяво с кафяво. Добре, не, Оранжево, да, оранжево, сиво, сиво. Добре, айде сега жълто, жълто, спираме зелено. за малко и ще се върнем след малко. Ето, Дари, Теста. за втори опит. Теста. Показвам. 3. Добре. Не, Верно ли? не. Така е, ето ги цветовете. Моля. Чакай да ги изборя. Да ги изборя. Не пипай. Ето, моля. Не дай първо да ги изборя. Жълто, сиво, зелено, кафяво, червеникаво, обикновено червено и оранжево. Така. Това какъв цвят е? Зелен. Слагам тук. По средата. Не по средата, на трета позиция. Добре. Просто ти ми ги слагай. Добре. Това какъв цвят е? Жълт. Ами, на втора. Добре. Така. Давай. Този? Това е червеното. Обикновеното. На четвърта. Добре. Не, всъщност знаеш какво? На пета ми го сложи. Добре. Искам гап, в който ще сложа следващия цвят, който е... Оранжево. Добре, да. Айде, не, смисъл... Шесто. Добре, последното. Да. И това какъв цвят е? Виненото. Слагай го на първо. Добре. Тук ли е? О, как познах, че е на първо? Колко Не, чакай, имаш още един цвят. Така ли? Какъв е този? Сив. Миначе тук. Нали? Да, аз ще го сложа. Да. Колко има? 2 верени имаш. Добре, смени ми първа с шеста. Добре. Така. Други? И пета с четвърта. Добре. Чак са. То е малко. Не, чакай. Че се обърках. Да, добре. Така? Колко има? Момент, имаш 1, 2, 3. 3. Да. Добре, подобрение. Да. Добре, айде да ми смениш четвърта с трета. Добре, четвърто с трето. Колко? 1, 2, 3, 4, 5. 5? Не, 4. Иначе вече знам, че предишното 5 е сега на 3. Значи 5 преди кое беше? Червено ли беше? Преди 5 не помня. Да, помня как казаха това на 5 и дупка между 3 и 5. Няма. Да, значи червеното Да. е на мястото. Оранжевото и жълто не съм ги местила, заради това те са на едно място. Тоест първите 3 са ми правилни. Така, сега някои от последните 3. Тук ли са? Да, тук са. Добре. Не ги попълня. Значи 5, какъв цвят ми е? 5 за сега ти е сив. А 4? Ти е зелен. А 6? Винено, червеното. Винно червеното не съм го местила, значи има смисъл да преместя 5 и 4. Тук ли са? Да, местиш. Да. Колко? 6 от 6. Верно ли? Да. Ето. Много бързо, бе. Така. Ето. О, ама аз съм ги била по... Това е било много гадно. Подредила съм така. Не беше разменила това с тук. Аха. Така. И виненото ти беше тук. Така. Добре, хайде, връщаме се след малко. Ето ги хора. Почваме. Али е сега долу. Добавила съм синия цвят. Ето го тук. Така, редът, по-скоро моливите са зелен, кафяво, или каквото беше там, синьо, Винено. червено, оранжево, жълто и сиво. Ето тук. Така.
Казвам ти, така, къде слагаш Какво е това? виново? Слагам го на 4-то място. Добре. Сиво. На последно, може би. На Къде? късмет. Последно, седмо. Последно. Да. Червено. Червеното ще го сложа на трето. Трето. Жълто. Какви останаха? Първо, второ, пето, шесто. Да го сложим на 5. Пето. И Оранжево. първо. Зелено. Тук какво остана? Второ и шесто. 6. И? Синьо. Това е Второ. Да, на второ, да. Чакай само да погледна колко имаш. Така. Имаш точно... едно. Добре. Ето искам да го преместя на първо. Добре. Така. После. После... я да видим колко. Това е. Имаш две. Значи съм оцелил синято, няма. Или оранжевото. Аз него не съм го мислил. Не, оранжевото беше на първо, а синьото на второ и ти го премести. Ага. Значи може би си премести оранжево. Добре, искам да сменя винено с оранжево. Добре. И жълто с оранжево. Дай да го поместим това лъж. Броя. Едно. 2, 3. 3. Да. Добре. Аз се обърни, за да ти видим как ти е сложена маската, защото май ти се огънала. Дай да ти го... тук май ти се огънало. Ластика. Обърни се. Това Ластика не се помага обърна. да виждам. Знам, ама ти се обърна ластика, защото ще те скуби след малко, като го махнеш. Давай, казвай. Така е по-стегнато, по-удобно. Чакай да помисля. Нямам много късмет в тази игра. Добре, сменям жълто с зелено. Чакай. Значи имаш едно, две. Чакай, стой. Четири. 4. Още 3. Добре. Я да помислим. Значи имаш синьо на първо. След малко се връщаме, че ми звънят. И ето ни пак. Така. Така, значи сега искам да видим. Нещо много топло ми стана. Така, искам да сменя червено. Да. Някъде тук къде беше червено с жълто. Чакай, стой да видя. Едно, две. 2. Само. Чакай, броя. 3. 3. Да. Назад. Добре. Тогава ги връщам. Добре. Да. Като на първа позиция имаш синьо, втора винено, трета червено, четвърта зелено, пета оранжево, шеста жълто, седма сиво. Така. Като това е последния рунд. Седми ли? Да. Той е най-сложния и се падна на мен. Ти. Така. Я да помислим.
Зелено с червено. Това ли е? Еми, не знам, попърквам се. Това ли? Кажи колко. 4. 5. Айде. Така, още 2 ми остава да замести. Добре, значи тия всичките местихи за сега явно са добре, що ми се подобрява. Оранжевото явно май не съвпадна, като го гледам, така че освен да... Гледаш ли го? Освен да... Не, че го гледам, така се казва. Да сменя... червено с оранжево, ако може. Але, как може, бе? 4? Не, бе, базикам със 7. Забава се изпотих. Еми, хора, това беше днешното видео. Чао!